Зад мен се намира паметникът на една българка, Стана Ордовиска. Здравейте, приятели! Аз съм Нико и в днешното видео ще ви разкажа легендата за заливът на Коня. В северната част на град Китен се намира малък залив, наречен Атлиман. Плажната му ивица е около 600 метра. На български Атлиман означава заливът на Коня. Легендата разказва за една българка, паметника на която е зад мен, Стана Ордовиска. Тя била поискана за жена от султана. Стана приела да се омъжи за султана при условие, че той ще освободи от данъци земите, които тя ще успее да обиколи с коня си за един ден от сутринта до залез слънце. Султанът се съгласил да приеме условието и зачакал Стана да се върне. Стана обиколила много земи и когато залязло слънцето, тя достигнала бреговете на плажа, където я чакал султанът. Но от умора конят пада и умира. Умира и прекрасната Стана. Въпреки това, султанът удържал на обещанието си и освобождава всички тези земи от данъци. Местността, обиколена от Стана, се нарича Хасекията. От турски това означава освободена земя. А заливът наричат Атлиман, от Ат, красив кон. Елате и вие в заливът на Коня, за да видите красотата на природата. Приятели, това беше днешното видео. Не забравяйте да ударите един палец нагоре и да се абонирате за канала с камбанката. А аз тръгвам.